Предаването се излъчва с помощта на бутиков онлайн магазин Vera Italia. По-добрите италиански продукти и директни доставки. Първата рецепта, която съм ви приготвила за днес, е една много приятна, полезна и хидратираща кожата и косата крем-супа. Изглежда чудесно. Уверявам ви, че е и много вкусна. Предаването се излъчва с помощта на бутиков онлайн магазин Vera Italia. По-добрите италиански продукти и директни доставки.